Здравейте, YouTube и VBOX 7. Днеска ще рекламираме в един нов Minecraft сервер. Това е на край 2000. Всичко е направено за един ден. Чакайте само цвечно. Ти си го видял от Masterclass. Аз. Тук един шоп в 3 шелчета 9, но ако е глупавичък. Даже много. Няма нищо. Тук. Панах! Взелях. Тук е Ward Food. Да, ето го пипито, дете е мое творение. Заедно с кулата. Ето кула. Тя, едната стена е повече от 1000 блока човек. Може да ви дадим също така, дори ако не сте още опнати или нещо такова, може да ви дадем някакъв такъв готин меч, как моя. Файер и много такива. И аз наскоро си направих един сервер, ама имаш някакъв бродкест, заради него. Да. Аз тук си. Да. И аз те им изреха, ама не е бил той. Вижте, представете си. Само е тази стена. Не бе, само е тази стена и 1000 блокчета. Тук да, също аз го направих. Да, тук. Чакай да към къде ходи. Кака е? А, да, че също аз го направих. Ето, вижте. Ето, но и камъните да си сега ви показах. Да, къща ти е догоре. Забрах. Някак си трябва да отида. Просто ако искате, ще ва телепортим догоре. Ето, телепортваме се тук сега. Тук може да умрете. Не човек, не едва на един път. Добре, и херчето бъдат. Другите зрители да гледат и двата канала. Направо Крис дай да направим един имейл, дето ще е продукция на Крис 2000 на Call Minecraft. Так. Да. Не, всеки ще си качива от него. Да. Маймунка. И мисля да е това. Да. Вижте и аз ще напиша сега някакъв коментар, да види и моя профил, и неговия профил. И да правите се абонирате и да дадете лайк. Чао!